Хей, здравейте, приятели! Днес ще ви покажа разликите между тази кукла Ever After High и тази, колкото и да се вярва, май не, но прилича малко на кукла Барби. Наглася камерата. Разликите са доста... Не си личи малко. Ето, ближих се. Добре. Разликите първо започваме от лицата. Това лице е мисля не човешко. Усмихнато е, аз малко съм ги понадраскала, но нищо. Ето, и очите имат разлика, тази са по-големи, по-така човешки. Гримът, тази има малко плашещ грим, дебелена тук, докато тази има и очертан, а не е отдебелена. Ето. Добре, другите разлики. Да си стегна. Да. Другите разлики. Лицата няма повече разлики. Няма повече разлики. Добре, косите имат разлики. Доста разлики. Тази е доста по-буйна коса. Тази. Знам, че чувате такова штракане по шапката. И тази кукла нито една серия на Барби не съм я виждала, нито в принцеските серии. Не знам какво да я. Да, движенията. Тази може така, да, и в краката може. Така, може да прави така, да се разчепа. Добре. Докато тази може само напред и назад може. И тук напред, назад. Може само нататък. Не може така. Защото ръката ще се извади. Не знам. Не може. Не става. Докато тази кукла да, бувката е едната крепена с пластик, защото доста пада, другата не е, защото едната беше прикрепена с един прозрачен, но не се стърпях да са боя обувките и ластика, мисля, че се скъса, не знам. И да, добре, още разлики. Тази има обици, докато тази няма. Ето, вижте, че няма обици. Ето, така, добре, още разлики. Добре, стелата. Забравя да кажа. Стелата, ето, го намади. Ето го намади тялото.
така. Опа. Ето. Опа. Не е вгубнато толкова напред, като на Monster High-ките, но пак е вгубнато леко. Добре. Това е някакси невгубнато. Ето. И тук. Ето. Момент. Ето. И да. Това мисля, че са разликите между тези две кухли. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, натиснете лайк и се абонирайте за каналът ми. Чао! До следващия клип. Мисля, че ще е скоро.